Здравейте, казвам се Петър Петров, тренер съм в Рънинг академията на 5 км. В днешния ден ще ви представим техника на бягане срещу склон и техника на бягане по склон. Ще започнем с техниката на бягане срещу склон. Характерно е за упражнения, които развиват общата издръжливост и упражнения, които развиват сила и дръжливост. От съществено значение при бягането срещу склон е центърът на тежестта. Центърът на тежестта нормално в човешкото тяло се намира малко под пъпа. При бягане срещу склон от съществено значение центъра на тежестта да изпреварва леко нашата опора, за да може да коригираме нашия център на тежестта, който да способства за нашето правилно праволинейно движение и улесняване на изпълнение на упражнението. Първо, положение на главата. Главата е леко приведена напред, която след себе си води до леко привеждане на трупа в кръста, като по този начин центъра на тежестта с леко изпреварва положението на тялото, положението на ръцете, горни крайници. Ритмично движение на ръцете покрай тялото, като от съществено значение движението на ръцете да не се получава те да се движат пред тялото, тъй като това би довело до усукване на трупа. Правилното движение на ръцете би способствало за изразходването на по-малко енергия, падане на гръдния кош, който от своя страна дава възможност на организма да поеме повече въздух, който е изключително важен за устойчивото състояние на организма при високи натоварвания. В какво се изразява устойчивото състояние? Поддържане на стабилен пулс, който е в определени параметри, с цел правилно провеждане на тренировъчния процес и получаване на необходимите резултати от тренировъчното занимание. Движение на долните крайници. Движението на долните крайници е съобразено с релефа, по който се провежда заниманието, като стъпването е в предната част на стъпалото или още известно като бягане на пръсти. При изкачване, коригирането на нашата честота на дишане се получава като коригираме дължината на крачката. Едното е свързано пряко с другото. Целта е запазване устойчивия сърдечен пулс. Техника на бягане по склон. Какво е характерно? Развиват се изключително високи скорости, затова много добре трябва да бъде преценен релефа, по който да се провежда заниманието. Центъра на тежестта на тялото, какво трябва да знаем за него? В момента, в който центъра на тежестта е пред нас, ще доведе до повишаване на линейната ни скорост. Тъй като бягането по склон е изключително високо рисково, трябва да бъдем изключително концентрирани с цел предпазване от падания и контузии. Положение на горни крайници. Движението на ръцете способства за запазване баланса на тялото, тъй като се развиват при спускане високи скорости. Винаги трябва да сме готови, освен праволинейното движение на ръцете покрай тялото, винаги да ги използваме по този начин, с цел запазване на баланса и убиване на скоростта. Движение на краката. С повдигането на коляното трябва да знаете, че увеличаваме дължината на крачката. Естествено, това зависи от процентния наклон, по който се движим. С удължаването на крачката удължаваме и летящата фаза в нашето бягане, което в значителна степен натоварва нашите коленни стави. Отново бягането е на пръсти, като сме винаги изключително концентрирани, за да може много бързо да
пренасяме центъра на тежестта между опорите на един и от другия крак, с цел да спестиме енергия и да може да държиме устойчив пулс. Коляното не се повдига много. Центъра на тежестта трябва да остане по възможност на една височина спрямо земята, така че при преодоляване на препятствията да не се получава движение в вертикална посока, а само праволинейно прямо посоката на нашето движение. По какъв начин бихме могли да коригираме скоростта на спускане? Потенциални усложнения при бягането по склон са загуба на центъра на тежестта и прекомерно ускоряване. С цел да убиеме скоростта, един от начините е като леко издърпане тялото назад. По този начин моментално скоростта ще падне. Друг начин е, след като скъсиме крачката, за да се получи това нещо, трябва да повдигнем малко повече коляното. Третия начин е като продължиме нашето движение в противосклона.